ще пулим. А, ти цигарка пушиш от табакера? Да, табакерата е голяма работа. Браво, сам си я свиваш? Чакам някой да ми да свие цигарата. Кафе чучуна? По-добре ми бие, да. Кафе чучуна викам? Карелия тъмна. О, той е Марков? Марков чучуна, ми къде? А този пръстен откъде е? Наследствен ли е или? Този пръстен си ми купен, защото много ми харесва, понеже Ин и Ян се казва. А, Ин и Ян, я пак да. Е, горе, Ин и Ян пръстен, защото много е важно. Браво. Аз съм обожател на тия сили. Тъмното и черното. Да, Ин и Ян, това са е нещо... Няма да ти казвам, човек, аз едно ли съм ти обяснявал. Обясни пак. Да може да се лекува с моят вдишване, вдишване, вдишване. Това са тибетски такива практики, или? Да. Ама наследствен ли е, или си си го купувал? Купих си го, бе, защото си го харесах. Да. Човека на заложната къща е там на пазаря, ми каза, избери си кай от тия пръстни едини, аз си избрах е тоя, платих си го и го взех. Това ми харесва, един Ян. Бяла е черна сила, Ин и Ян. Ти да не би да обичаш източните изкуства? Даже обичам и леченията. Аз, ако не съм ги тренирал тия лечения, няма мога да проходя толкова добре. Той ма знае. Аз бях много зем, че те. Кога ще дойдем на гости да видим котенци? Когато искате, ако ще утре лати. Нямам търпение да дойда пак горе и да видя котенците и твоите други животни, кученца и работи. Те многото кучета ми ги избиха, цеценце. Аз мисля... Какво значи избиха? Изтрепаха ми ги. Кой? Сига. Ами да ти кажа, тия хора, които бяхме се заканили за убиване на кучата ми, са негови колеги гори от бялото братство, но в момента, защото той е зека. От бялото братство? Да, смята, аз ги мислех за такива. Това с дългата коса, той са намерили, той е взявам пулката, хвърли на отровата. Аз ги мислех за много набожни, много смясни, за много... Да, смясни, не. Знаеш какво ще ти кажа смясно, момче? Ако види жена ти гола, да не почне да я обарва, да я измичка, да я бе. Е, това е смясно, момче. Тя е жената на моя човек, аз няма да я барам. Тя са рядкост. Не, голяма рядкост. Голяма. Че на ти отгоре не само, че може да посигне на жена ти, а може да посигне на тебе после. Ти ще да го правиш да го еба. Да го биш ли, да го ебеш ли? Биш да го ебеш ли? Обаче си много модерни обувки. Тие не пропускат, нали? И ти също така си много вдъхновен от този електровелосипед, нали? Не, просто ми харесва това малко момченце, какво си кара, няма проблем. Ти мислиш ли да направиш нещо подобно като изобретение? Аз знам, че си изобретател, човек. Ти имаш някакви планове за... Какво беше? За сувалка или за самолет ли? Как беше? Аз съм правил съм някакви разработки, ама не искам много хора да ме знаят, че имам големи врагове по този начин. Почна да ми завиждат, защото това прави проекти, ще направи много... Колко кучета ще останаха? Само три. Обиха ми другите, бе, човек. Кажи ми, какви породи са? Колко валентни? Три валентна, 5 валентна и 2 валентна е там. И там имаме и 2 валентната. Ама големи ли са кучетата? Ами, това ми е мимата, откъде беше легнал до мен. А тя е ченичката? Да, бе, това е моето куче, бе. Не знаех. Това е моята мимата. Тя е двувалентна. В края на крещата един алабай можем да ти дадем. Обаче, само че има 3 ваксини и търсим човек, който може да му плати ваксините и да му го дадем. Тя ще стане голямо куче обаче. Баща е 80 кила. Тя е женска ли това? Тя е женска. Ама да не го избият от бялото братство пък. От бялото братство няма да го докосна. Тя е черна, той е черно куче. Не е черно, кафяво. Кафяво ли е? Говорим за нашата. Те кафяви кучета не пипат. Това е черна, какво значи черна? Ами тя има черничко хибролинка, бе. Ние не говорим за хибролинка, ние говорим за кафявата. За кафявата. Щом е кафява, няма да я пипат. Да ти кажа, човек, не ме интересува по-бо да ни бара, защото ако ги набарам, ще ги почупя. Аз съм заканал. Ами куче с паспорт, биха ли го убили? Човек, от тя не ги интересува. Моите кучета пуснати ми пазаха гонките, скъпите гонки.
И викат кай или кай, връзвай си кай тия, викам чакай, що си имам тия, които ще ми пазят. В принцип, сега, значи, това тук е твоето място, това е на, дека, на детско място, това е това, и тук е това, само ви имате право да ходите по тази пътека. Само ви имате право да ходите по тази пътека. Да. Ние странични хора нямаме право да влизаме от там. Да. А. Много ясно. И той ми вика кай или кай ще убият кай кучата, внимай кай. Връзвай си ги. Отровиха ли ги? Или... Отровиха ги, да. Отровиха ли? Да, и видях ампулата точно на пътеката ми, където един ден идвахте с мен до там, по тази пътека и после свиваме в дясно завод. На само на заводчето беше паднала ампулата с отровата. И това си един след дълга коса. Той мина, той го... Как ти могат да убият и тези тричи, които са ти останали? Това не ги бавят от тук. А аз ако ти дам едно от моите алабаи, ако можеш да им платиш ваксините, ще ти дам едно от тях, ама как мога да съм сигурна, че няма да го убият? Би сега, сетен си, мерси много за жеста. Аз да ти кажа, чудеса и какво да, значи, мой съм лъжи да се преместа някъде. Аз не мога да гледам кучета, аз не мога да направя никакви кучета за чужбина. Да. Аз правя породи, породи, жеката знае, породи правям, кучета правя много породни. Къде ги изнасяш? За чужбина ги изнасям. Гърция, Турция. Гърция, Турция. За къде ги вземате, не? На колко пари ги даваш? На колко пари ги даваш? Оние кученца бяха подарък от мен сега. Не ги е гледал ония кученца. Колко пари? Аз едно кученце ми струва 4-5 хиляди лева, а пък аз ги дам за 50 лева. А защото си жената... Защото си жената на мой голям приятел, разбираш ма? Да, да. Защото си жената на мой голям приятел, би ти дам за 50 лева. Ние тримата сме приятели за това. Ама, ми сега, ма, Цецинко, аз искам ти кажа, що на жената на моя голям приятел, аз много ясно, че ще ти дам нещо и така... Аз къде сега си викам 5000 лева? 5000 лева кученци? Съм голям приятел, да знаете. 5000 лева кученци, да. Не мисълта ми. Нали знаеш, че лабайте бая се забая, пари са продавани. Бяха ми казали, вика, кай питай Цецито, кай викам на Жени Мир, кай жена му питай, тя ще обясни работи как стават с вилите. Вика, кай взимаш, кай, плащаш кай една вила, която кай хората. Хората кай се измрели, стават си, няма роднини. И почва да се поддържаш, плащаш и там, нали, това, но и тя после мина време и тя се остава за тебе. Че аз не знам такава схема. Ти знаеш ли такава? Не, за първ път я чувам. От общината ли това? Ами това са на частници. На частници? На частници, които са заминали хората, са си отишли. Ако им плащаш данъците? Да. Ти знаеш ли, че може и да е така? И аз съм го чувала. 10 години трябва да и плащаш данъка. 10 години. 10 години. Някой трябва да плаща данъка. Обаче ако някой друг го плаща същевременно, ти не можеш да я спечелиш. Трябва да провериш дали някой е плащал данъка преди тебе. И ако никой не го е плащал, ако и ти го плащаш 10 години, чак тогава.